От ЧЕС Разпределение България уведомяват своите потребители, че срокът за заплащане на сметките за ток остава 20 дни до края на септември. Битовите клиенти могат да заплащат дължимата сума за консумирана електроенергия в рамките на 20 дни след издаване на фактурата за потребление от ЧЕС Електро. Във всяка фактура се съдържа информация за сроковете за плащане на дължимите суми. При забавяне на плащането клиентите се уведомяват по телефон, електронна поща или чрез писмо. Компанията информира потребителите си и чрез SMS. Запазването на оптималния срок за плащане на сметките ще облекчи домакинствата и ще осигури възможност за планиране на разходите в семейните бюджети. Всеки клиент на ЧЕС Електро България има възможност да получава фактурата си за консумирана електроенергия по избор, по пощата, на каса на EasyPay или по електронна поща на актуален имейл след регистрация. Електронните фактури се доставят на имейл адрес до 24 часа след тяхното издаване. Повече информация за издаване и получаване на фактури и възможности за плащане, както и за заявяване на услуги, потребителите могат да получат на телефонна линия 0700 10 010, на сайта на ЧЕС Електро България или на имейла на компанията.